Добра среща, мили мои, аз съм Леля Денка, а вие сте с любимото ви предаване Леля Денка и приятелки. Вие сте с група Банани с пижами. Аз съм Денис и това просто няма да го кажа. Не, няма да го кажа. Doing good, man. I need Benjamins. I need Benjamins. Hey, I need Tony. I need Benjamins. Hey. See ya. Don't worry about it. Yeah.